Здравейте всички, добре дошли в спортни пътешествия. Аз съм Николас, добре дошли в България, добре дошли в Боровец. Ние сме на 1 час с кола от София, но днес няма да караме ски, ще караме маунтинбайк. Нашето учител ще бъде Симеон. Да вървим. Готови ли сте? Здравейте, момчета. Търся Симеон. Радвам се да се запознаем, Никола. Трябва да направим нещо заедно, но аз не съм професионалист като теб. Аз съм един прост аматьор и това ми е първия път. Няма проблем, ще започнем бавно и ти ще ни настигнеш. Къде ще караме първо? По синьото трасе? Не, ще започнем на черното трасе. Черното? Да, няма да имаш проблеми. Знаете ли, страх ме е. Ще започнем с най-трудното, оттам нататък всичко ще ти се види много лесно. Щом казваш, добре. Да вървим. Знаеш ли, ти изгледаш като професионалист, аз съм един обикновен аматьор. Няма проблем, приготвили сме ти нещо, с което ще изгледаш като профи. Надявам се. Това е то. Това е байк за даунхил и протектори за теб, за да бъдеш сигурен. Това е ли моята екипировка? Да. Аз ще се погрижа за байка. Диво. Диво и митично. Диво, митично и само за нас, защото сме сами. Боровец е хубаво място. Да, това е един от най-старите курорти. Имате 20 км трасета, нали? Да, около 20. Вече направихме експертно трасе, което можеш да видиш долу под лифта. Кое е точно? То ли е най-доброто? Да, то е най-доброто, най-трудното. Това е трасето, където провеждаме националните шампионати. Значи тук правите национални шампионати. Да, това е страхотно място. Скачай! Изглеждам като нинджа. Готов съм. Радвам се да видя, че си се подготвил. И един съвет преди да тръгнеш. Имаме хидравлични спирачки. Те са много важни, за да спреш по време на спускането. Да, това е важно. Но аз знам как да правя колелета. Това е различно. Това е планинско колело. Това е маунтинбайк. Тук ли? Да вървим. Какво мислиш за мен, за карането ми? На трасето за новобранци гледаше добре. Сега ще те видим как ще бъдеш на средно-трудното трасе. Готов ли си? Да вървим. Merde! Как беше карането? Много трудно. Сега е време за предизвикателство. Ти и аз. Трябва да направим едно малко състезание. С скок. Така че дай ми аванс. Колко ти трябват? 200? 300? Имаш ги. Имаме сделка. Да вървим. Ти си луд човек. Беше толкова завързано. Да, добро каране. Ти печелиш. Но ти се справи много добре като за първи ден. Още няколко дни и ще бъдеш профи. Надявам се, но не мисля. Чао. Благодаря ти.
О, сигурен съм, че ви е харесало. Надявам се да ви видя отново с още един спорт и ново пътешествие. Чао и не забравяйте, забавлявайте се!